Здравейте, любители на пътешествията! Днес клубът за ваканции се намира в Приморско. Само след секунди ще ви потопим в атмосферата на града с най-дългите плажове на българското Черноморие. Гледайте! Град Приморско е разположен на Черноморски полуостров в подножието на Странджанските върхове. Градът се намира между лагуната залив Стамополо и Дяволския залив. Основно преимущество на крайбрежните води е тяхната чистота. Ежегодно Приморско привлича хиляди туристи, търсещи почивка, живописни гледки и забавления. Зад мен можете да видите едно от най-посещаваните места в Приморско. Плажът, разбира се. Плажовете на Приморско са най-големите и най-дългите на българското Черноморие, като плажните ивици с площ над 1000 квадратни метра. В това число влизат и защитените дюни, които обграждат живописния Маслен нос, устието на река Ропотамо, Дяволска река и скални образования като Лъвската глава. В Приморско може да посетите северния и южния плаж, където освен да си починете, може да се включите в многообразието от водни атракции. Недалеч от града са плажовете Перла, Аркутино, устието на Ропотамо, Дяволския залив и други. Северния и южния плаж на Приморско са близо от центъра на града. Имате възможност да се отдадете на почивка, да хапнете и да се разхладите в близките заведения или да поспортувате на игрището за плажен волейбол, да карате водни колела, водни ски, сърф или джетове. От северния плаж по бреговата ивица можете да стигнете до плаж Перла. Ако предпочитате да отидете с превоз, до плажа можете да стигнете и с атракционно влакче. Местността около плажа е гориста и много красива, а пясъкът е много фин. Наблизо е и плажната ивица Аркутино. Плажната ивица Аркутино е разположена между Приморско и плажен комплекс дюни. Тук може да се насладите на една от най-чистите плажни ивици, която служи за граница между защитената територия на плато Аркутино и морето. Около Аркутино може да откриете забележителна растителност, както и наличието на лияни. Коритото на река Ропотамо пък е отделено от високи крайбрежни дюни, част от резервата Ропотамо. В рамките на резервата влиза и скалното образование Лъвската глава, както и природната забележителност Змийски остров, познат като Свети Тома. Растителното многообразие на река Ропотамо може да наблюдавате отблизо с лодка. Цялото крайбрежие около Приморско е осеяно с руините на древни и велики градове, разкриващи историята на тези места. Само на около 2-3 км от Приморско е открито почти недокоснато от времето светилище-обсерватория, наречено Бегликташ. То е изградено от огромни частично обработени каменни късове, като в определени дни от годината слънчеви лъчи проникват през процепите между тях. До свещеното място може да стигнете както пеша, така и с автомобил. Светилището се свързва с култа към богинята майка и плодородието. Смята се, че светилището е използвано до 5 век след Христа. Интерес предизвиква и възстановката на магични ритуали на тракийското светилище Бегликташ, където артисти пресъздават древните обреди. Ако все още не сте посетили град Приморско и околността, имате стотици причини да го направите.